искам да изкажа позицията на политическа партия ГЕРБ относно позицията на Общински съвет на БСП Казанлък от 29 януари 2015 година и може би по-скоро като продължение на изказването на предходната сесия. Уважаеми дами и господа, уважаеми казанлъчани, ние от политическа партия ГЕРБ Казанлък категорично се противопоставяме на популизма на Общинския съвет на БСП Казанлък, разпространен с позиция от 29 януари 2015 година. Твърденията на Общинския съвет на БСП целят единствено и само да манипулират гражданите на Казанлък с внушаване на неистини. Вероятно, политическите ни опоненти не са забравили старите си навици и с действията си ясно показват, че още от сега се готвят по един непочтен начин за предстоящите местни избори. Ние не желаем да прилагаме този манипулативен подход на комуникация с обществеността, който подход от години е воден за опонентите ни от БСП. Явно господин Васил Самарски много бързо забрави, че само преди 4 месеца, по време на правителството на Орешарски, той бе съветник на областния управител на Стара Загора госпожа Живка Аладжова. Как и какво е съветвал, можем да съдим по действията и резултатите от тях. Господин Самарски може и да е забравил, но ние помним и като казанлъчани дълго ще продължаваме да носим на плещите си тежестта от грешните управленски решения, както на тройната коалиция БСП, ДПС, Атака, така и в частност на самия Васил Самарски. Да припомним и личното участие на председателя на областния съвет на БСП в сделката за бившата инфекциозна болница, по-известна като аферата Самарски-Дамянов. Благодарение на тази афера общината задължня с още над 4 милиона лева. Бягайки от отговорност, виновниците се опитаха да повлекат и нас в бездната на собствения си провал и алчност. Безспорен факт обаче е, че по време на сключването на сделката през 2006 година не е имало нито един представител на политическа партия ГЕРБ, нито в общинска администрация, нито в Общинския съвет. Политическите ни опоненти от БСП нямат моралното право да водят подобни популистки битки, защото резултатите от тях са медийни манипулации, измислени медийни скандали и финансови дупки. Правителството на Орешарски показа ясно отношението на левицата към казанлъчани. Казанлък получи точно 0 лева от публичната инвестиционна програма Растеж и устойчиво развитие на регионите. Защо господин Самарски като съветник на областния управител не направи така, че да имаме поне един одобрен проект, а ние предложихме цели 4. Изграждането на нов музей на розата в парк Розариум, основен ремонт на булевард Никола Петков, довършване строителството на нова сграда на дом 2 за възрастни хора с деменция в Казанлък, ремонт на пътя Казанлък Ени на Къна Хаджи Димитрова, това число и участъците вътре в населените места. Нашето опровержение на позицията на БСП за резултатите от работата ни. Политическа партия ГЕРБ още в първите дни на втория кабинет Борисов предоставя безвъзмездно на община Казанлък двуетажен учебен корпус за школата на Теодоси Теодосиев. За да подобрим живота на хората в община Казанлък през настоящия мандат 2011-2015, разработихме и реализирахме проекти на стойност близо 90 милиона лева и към днешна дата казанлъчани се радват на един от най-прекрасните паркове в България – Розариум и Тубе, свързани с велоалея. Реализирани са ремонтни дейности на обекти, които са изключително важни за живота и здравето на хората. НВО доктор Христо Стамболски, младежки дом и изцяло новата сграда на районна служба пожарна безопасност и защита на населението. Приложихме мерки за енергийна ефективност в повече от половината учебни заведения на територията на общината. Само за 3 години са изградени и ремонтирани 3 спортни площадки и игрища с държавната субсидия на ГЕРБ, стрит фитнес площадки, игрище за волейбол и баскетбол и мини-футболно игрище. Разработихме такава социална политика, че в резултат на нея се разкриха нови социални услуги. Център за обществена подкрепа, отвориха врати нови защитени жилища и къщи за настаняване от семейни. Отвориха врати и нов дневен център за хора с увреждания и нов дневен център за възрастни хора. Намалихме наполовина наемната цена в случай
ползване на кабинети и спортни зали в детските градини. Обособихме 3 безплатни паркинга в централната градска част. През 2012 бяха ремонтирани и асфалтирани 44 улици с обща площ 80 000 квадратни метра през 2013, улиците са 35 с обща площ 86 000 квадратни метра. През 2014 ремонта и асфалтирането на улиците включва 19 обособени позиции с обща площ 43 000 квадратни метра. Или общо това прави близо 210 000 квадратни метра ремонтирани и асфалтирани улици в Казанлък и населените места на общината. През 2015 в инвестиционната програма са заложени 61 позиции, ремонт и асфалтиране на улици в града и населените места, алеи и междублокови пространства с обща площ над 40 000 квадратни метра. В настоящия момент община Казанлък е разработила европроекти на стойност 170 милиона лева и е в готовност за новия програмен период до 2020 година. Управлението на политическа партия ГЕРБ е прозрачно. Ние следваме идеология за спазване на обществени интереси. Ние не водим безпочвени словесни битки. Ние просто работим. А резултатите от работата ни са плод именно прозрачността в отношението ни с хората. Благодаря.